Уважаеми зрители, намираме се в най-голямото село на община Пето и село Първомай. Тук от сутринта има голяма избирателна активност, но повече ще разберем от представител на една от секционните избирателни комисии, който и председател. Вие сте? Бойко Стаменов се казвам. Председател съм на 61-а секция. До момента са гласували 80 човека и на вратата има още 5-6. Така, по списък колко са вашата секция? По списък 611 човека имат право да гласуват при нас. До към колко са днес? Сега към 10 часа, значи над 10% вече избирателна активност. В момента, да. Сравнение с предишни години, как е, по-малко ли, повече или нямате представа? Значи сравнение на последните избори... На евроизборите. На евроизборите по-силна избирателна активност, но това винаги това е така, на местни избори избирателна активност е висока винаги. Вие друг път сте участвали в секционни? Да. Има ли някакви драми тук или всичко е спокойно? За момента всичко е нормално, спокойно. Това, че са три бюлетини, притеснява, по-възрастните хора се бават вътре, иначе всичко е наред. Добре, благодаря. Видях ви, че гласувахте. Да. За какво гласувахте? Не за кого, за какво? По-доброто, за промяната. И каква е промяната? Вие за първи път ли гласувате? Моля ви се. Много години гласувате. Много години, разбира. И все си гласувате за промяна. Все си гласуваме за промяна. И тази промяна не идва. Ой, хора, нещо да свършат, да се променят тук нещата в Първомай. Ама и та... И за промяната. За промяна на България. Вие за първи път ще гласувате или не? Или друг път сте гласували? Не за първи, ние когато има избори, се сме гласували. Така и все си гласувате за промяна. Да. И тази промяна, защо не идва? Еми, това поправата е виновна. Каква промяна очаквате? Не много знам каква промяна. Да се промени, да нещо да се бере грижа за този народ. Кажете сега, тази сутрин идвате да гласувате. За какво ще гласувате? За промяна на селото. А и ви ли за промяна? Аз кой питам тук се за промяна? За промяна. Треба. Да се промени нещо в това село. Да се направи всичко е... Вие знаете ли какви улици имаме? Най-вече водата. А? Да имаме вода. А? Че нямаме целорето, ние сме най-отгоре на селото и все нямаме вода. И все нямаме вода. Все. Това е скандално, което казвам. Скандално е, затова идваме да гласуваме за промяна. Да се промени нещо. И сега вие като гласувате и водата ще дойде. Еми трябва да се направи нещо. Надяваме се. Не веднага. Улиците да ни направят все по камене лодим тук. Няма една улица. Ние... А и улица няма? Не. И вода няма? Вода нямаме. И в кой век живеете? Големо село, нищо нямаме.